Здравейте! Днес ще ви запозная с новият Windows 8. Windows 8 беше официално представен на 28 октомври от Microsoft. Целта на Microsoft е да обедини под едно изживяването, което потребителите имат през персоналния компютър, таблетът и смартфона. Именно за тази цел бе създадено ето това меню, наречено Metro UI, известно до момента с това име, по-късно прекръстено на Modern UI или модерен потребителски интерфейс. Какво означава това? Всеки път, когато стартирате компютъра, вие ще виждате това меню. На това меню излизат така наречените живи плочки, които се обновяват в реално време. Примерно тук са снимките и може да си вкарате различни акаунти, които да ви се обновяват. Като например Facebook, може да се добавите акаунти също от различните сайтове за шерване на снимки. Съответно, може да се върнете обратно в менюто по всяко време, когато пожелаете, както ето ги менютото. Може да добавите снимки от SkyDrive, от Flickr или от различни устройства, като флашка и така нататък. Facebook снимките стават чрез добавяне на акаунта във Facebook. С бутона Windows, който се намира леко в ляво от Space бутона, се връща към основното меню. Тези живи плочки се апдейтват. На живата плочка хора се намират всички ваши контакти от Facebook, от почтата ви и всички останали акаунти, които сте добавили. С цъкане на работния плод отивате на така познатото ви добре изживяване от Windows 7, десктоп преживяването. Единствената разлика е, че няма старт бутон. Когато дойдете на старт бутона, излиза това и реално отивате в старт менюто, което изглежда по този начин. Всъщност старт менюто вече е Metro UI. Но всички, които се шокират от този изглед, да не се притесняват, тъй като винаги могат да се ползват десктоп версията. Има няколко основни работи, които трябва да бъдем запознати. Всяка плочка може да се мести, както вие желаете, може да се премества и съответно да се оголемява или да се намаля с десен бутон. И идват опциите дали да се махне от менюто, да се деинсталира, да стане по-малка или да се махне динамиката, да не се апдейтва. В случая няма да направим нищо. Само ще активираме Skype да ви покажа как изглежда Skype за Windows 8, който е доста по-различен, но разбира се, всяко приложение, което ползвате от Metro UI, може да се ползва и от десктоп версия и да изглежда по добре познатия ви начин. Първоначално стартиране е малко бавно, тъй като за първи път се стартира програмата. И ето така ще изглежда. Ето го акаунта, от тук може да смените ника. Тук са последните чатове и това са хората, които може да аксеснете. Съответно, с drag and drop. Когато желаете да пишете на някой, може само да цъкнете на него. И той ще ви излезе и може да пишете вече с него. Може съответно да се върнете с този бутон. При натискане на Windows бутона се връщате в началото на Windows, на старт менюто. Така. Има интересно приложение, което се нарича прогноза за времето, която като цъкнете излиза страхотна прогноза за времето. Автоматично взима къде се намирате, в случая съм с всеки глас, колко градуса е, как се усеща, дава, че в момента вали, дава и часовата прогноза, дава и за всеки ден и на всяко приложение, като цъкнете с десен бутон, излизат опциите. В случая тук може да добавите различни места, време по света, да изберете Фаренхайт или Целзий и да обновите. Отново с Windows бутона отиваме в началното меню. Интересното е, че всички тези приложения, както и много други, може да се свалим от така наречения нов магазин. Но за това малко по-късно, за да ви покажа, че тук също може да се сложите и всички приложения, които са инсталирани по стария начин, които са си за персонален компютър. Тъй като тези живите приложения, те са специално направени за този юзер интерфейс. Тук, както виждате, има Word, Excel и различни други програми. Примерно, ако искаме да пуснем ето тази програма, която е за десктоп ползване, идва ви десктопа и съответно програмата. Така. Нека видим какво представлява Windows магазина. След като си въведете името, за име може да използвате всякаква регистрация, която сте имали преди това в сайтовете на Microsoft, като hotmail.com,
msn.com, live.com или outlook.com, може да пазарувате приложение от онлайн магазина им. Като пример ще ви покажа примерно топ безплатни приложения на книги. И може да свалите приложение за примерно периодичната таблица на Менделеев. Като се отвори, давате инсталирай, изчаква се малко и когато се инсталира, приложението ще бъде при другите табелки. Съответно, тези приложения също са инсталирани там. Ето, периодична таблица се инсталира. Може да цъкне на нея и тя ще се отвори. Всичките приложения, които са свалени от магазина на Microsoft, са оптимизирани за Metro UI, който може да използвате на вашия таблет, компютър или смартфон. И всички те са на пълен екран. Така, за сега толкова за тези приложения. Нека видим и десктоп версията. С цъкане на Windows сменяме приложението, което е активно и старт менюто. Ако натиснем Windows и D, отиваме на десктоп. Също така може да го направим и с цъкане на работен плод. Новите неща в Windows са, че във всеки ъгъл излиза някакво меню. В случая тук излиза търсене. Като цъкнем на търсене, може да търсим из целия компютър или може да търсим в определена програма, която може да изберем от тук, както и в интернет или в някои приложения. В случая ще търсим Notepad. Notepad. Цъкаме и програмата се стартира. Следващото е споделяне. Примерно отваряте снимка и може да споделите в Facebook или в някой друг сайт. Следващото е старт, което ни праща към юзер интерфейса, модерния. Следващото е устройство, където ще видите всички ваши устройства. По-нататък виждаме настройки. Може да настроите почките. Също така може да настроите да влезете в интернет през някоя безжична мрежа, да се увеличите звука, да се настроите известията или да смените клавиатурата, както и да изключите компютъра. Настройки на компютъра пък ви дава опцията да персонализирате как ще изглежда вашия компютър. Съответно да смените снимката, да покажете кои приложения ще изгледат на началния екран, в случая с Skype, прогнозата за времето. На потребители имате няколко варианта, или да си напишете име, или да се логнете с акаунт от Microsoft. Както вече казахме, това са бившите hotmail.com, msn.com, live.com или новия outlook.com. Известие давате настройки, от кои приложения да получавате известия. Търсенето вече го говорихме, в кои приложения може да се търси, споделянето също. Тук може да се настроите часова зона, различни приключвания, език. Има опция за обновяване на компютъра без да засегнете вашите файлове или един вид нещо като преинсталация. Поверителност има, дали може да се използва вашето местоположение, дали може да се използва вашия акаунт, данните от акаунта. На устройство виждате всичките устройства, като мишки, принтери и така нататък. Безжичните връзки, може да включвате и изключвате Wi-Fi устройството. Може да синхронизирате настройките с всички ваши устройства, които ползват Windows 8, като таблети, смартфони и така. С Windows бутона се връщаме към основното меню. Сега нека разгледаме няколко клавишни комбинации, които мисля, че са от изключително удобство. Windows и C, например, излиза тази лента с инструменти. При Windows и Q излиза търсенето и с Windows и D излизате на десктопа. Всяко приложение, което желаете, може да си сложите иконка на десктопа, за да ви е по-лесно, ако разбира се искате да работите по стария начин, а не през Metro UI. Като например, може да си влезем в компютър на C, Program Files, може да видим какво имаме инсталирано, като например Microsoft Office. Internet Explorer и съответно с Windows Defender намираме му иконката и даваме десен бутон, изпрати до десктоп, работен плод и съответно той е тук. В случай аз не го желая, затова просто ще го изтрия. Съответно всяко приложение може да се закачи в лентата с инструменти.
Като например в случая мога да ви покажа с Adobe Reader, ако мисля да го използвам по-често, слагам си го тук и по-лесно мога да си ги стартирам от лентата с инструменти. При цъкане в долния лев ъгъл ще забележите, че няма познатото старо старт меню. Тук ще влезете директно в новото модерно меню. Нека покажем и някои от приложенията. На почта приложението са вашите почти. Съответно, вие може да си ги ползвате както и от браузера, както сте свикнали, но в случая е изключително удобна почтата. Може да изберете между Hotmail, Gmail и различни други акаунти, чернови, входящи, нови писма. Изключително интуитивно е направено. Може да сменяте различните почти и съответно се връщате назад. В съобщенията ви излизат всичките съобщения от всичките чат програми, в случая Facebook, Yahoo Messenger, MSN Messenger, като един с което трябва да направите с десен бутон да смените вашето състояние или да поканите някой. Ако сте да добавите нов акаунт, давате от тук. Така, отново се връщаме назад. Internet Explorer има версия също за MetroUI. Като при първо стартиране е малко по-бавна. SkyDrive е приложението на Microsoft за облачни услуги, където може да синхронизирате всякакви файлове между вашите устройства. Има календар, новини, има спортни новини, които както виждате се апдейтват автоматично. Взима ги от гонки, от различни други български сайтове. Има игри, камера, музика и съответно тук вече са приложението, които аз съм си инсталирал. Тук е моя компютър. Това е приложение за пътуване. Wikipedia, която свалих от магазина с цъкане на работния плод, може да и отидете на работния плод. Общо взето това са интересните работи около новия Windows. Радвам се, ако мога да ви бъда полезен и ще направим още серия от други видеота, с които да улесним работата ви за бъдеще с новия Windows. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, винаги може да се обърнете към някой от консултантите на Geekolody.